Няма ти дам конче. Чакай. Пей. Ама чакай, не другото му. Това е моето си е колодно. Ай, пей на цигански. Аре, пей на цигански. Гобоза. Ай, ще пееш на цигански. Ама каква? Минджако Озар, знаеш ли тази песен? Да. Айде, пей. Минджако Озар, хауле окар. Минджако Озар и пей, никъде е най. Друй леле дуй, ади бъка комуй. Давай. Няма още. Ти можеш ли да я пееш тази песен? Не. Друга песен знаеш ли? Да. Кака? Хаmange pia mange. Да. Хаmange pia mange ушнини пука. Хаmange pia mange ушнини пука. Или как? Татко и мама. Да. Хайде, давай. Ари. Мама, пеахме ти. Кажи ма. Дай сега ти пей. Не искаме. И що? Така. Аз пеах. Хайде. Защото сме цигани. Да, знаем, че сте цигани. И той е циган. Добре, де. Хайде, ще ми пееш ли? Не. И що? Не.